За съжаление, ни стана навик да започваме с тежката зимна ситуация след обилни снеговалежи в България. Отново в разгара на зимата, тежка зимна обстановка. Мартин Георгиев е на прохода Шипка. Мартине, здравей към теб. Здравей, на Шипка всичко е спокойно за сега. Такава е ситуацията, за разлика от предишния снеговалеж. Показвам ви направо прохода, че е отворен. И кратък анализ на всичко, което се случи през изминалите 24 часа. Шипка е проход, който е позволен за леки автомобили, както виждате, до 12 тона. И това е предпоставка да няма тежък трафик. Не такава беше ситуацията обаче на прохода на републиката, съседният Хаинбоаз, където тежкотоварни автомобили създаваха проблеми вчера през целия ден и по една много прозаична причина, че просто са с неподходящи думи. Бяха без грайфери и техните гуми. Това създаде трудности, въпреки че пътят беше почистен. Традиционно други проблеми имаш с снега на проходите Печинско-Рожен превал, в Смолянско скална маса падна на пътя между Асеновград и Смолян. Затворен беше пътят Свети Влас с към Бургас. Също така неочаквано развитие имаше по тази път на артерия, но към този момент в неделна ден, когато се очаква утежен трафик, може би трябва да призовем за по-внимателно шофирането, тъй като въпреки, че е почистена настилката и асфалтът, то към този момент проблем се явява падането на температурите. Минусовите температури, минус 1-2 градуса е на това място, така че северните склонове на републиката, проходане на републиката и на Шипка се очаква да бъдат подледени на места и да има усойни места, така че внимателно за сега на Шипка и на другите места всичко е спокойно. Зимата този път не ни изненада много. Мартин Георгиев, с обобщение на последните 12 часа, в които след обилните снеговалежи пътищата са отворени и въпреки това внимавайте, ако пътувате, следващите часове наистина се очаква да се застуди и заледи.